Здравейте хора, аз съм Виктор, до мен седи Зара, мога да кажеш нещо? Здравейте хора. Вчера ми дойде пратка, дойде ми пратка и получих нов влан за 350 лева и педали, Logitech, може да видите, Logitech. Нека да не се разсейваме и да почвам видеоклипа. Това е продължение на предния видеоклип или шорт. Камерата. Оставете лайк, абонирайте се за канала и чакайте нови епизоди. Да, на Майнкрафт. Така, хора, нека да И започваме. ако искате да играя на видеоигри с Влана, трябва също да се абонирате за канала и да напишете коментар, ви кой е най-яркия. Добре, може да напишете коментар, няма да бъда толкова зъл. Но... Натисни давай. Страх ме да го натисна, предния път буквално дойдоха такова някакви дженчета и неща. Давай, този ме вижда яко. Да? Буквално току-що ми дадаха 100 диаманта. Хора, как... Другото може да е злато. 3, 2, 1.